Зимата си отива, но усещате ли умора и липса на енергия? Искате ли да се подготвите за пролетта по най-добрия начин? В това видео ще ви покажа какви сезонни храни са най-полезни през март, за да се чувствате жизнени и здрави. Март е преходен месец. Зимата постепенно си отива, но организмът все още се адаптира към промяната. Тялото има нужда от леки, но засищащи храни, които да го подготвят за пролетта. Днес ще разгледаме кои са най-добрите продукти за март, как да ги приготвяме и ще споделя с вас няколко вкусни рецепти. Останете до края, за да получите и бонус. Сезонни продукти. Какво да ядем през март? Много важно е да включите в менюто си следните зеленчуци: спанак, коприва, лапат, репички, зелени салати, зелен лук и пресен чесън. Също така през март е подходяща консумацията на рукола, манголд, киселец, кейл, магданос, копър, които също виреят през този месец. Зеленолистните зеленчуци, като спанак, коприва, лапат и кейл, са богати на хлорофил, който подпомага пречистването на кръвта и детоксикацията на черния дроб. Освен това, съдържат витамини А, С и К, които укрепват имунната система, подобряват състоянието на кожата и костите. Те са и отличен източник на желязо, което спомага за борбата с пролетната умора и анемията. Потърсете в описанието линка към безплатния наръчник на сезонното хранене. В него ще откриете пълен списък с зеленчуци, подходящи за всеки сезон, и още много полезни съвети за здравословното хранене, пазаруване и готвене. През март изборът на сезонни плодове все още е оскъден, но може да ядете всеки ден ябълки и круши. Те подлежат на дълго съхранение и запазват голяма част от полезните си витамини и минерали. Разнообразете храната с вносни цитруси, като лимони и грейпфрут. Ако приемате лекарства, ограничете консумацията на грейпфрут, за да избегнете риска от взаимодействия. Какво месо да консумираме през март? Пилешко и зешко – по-леки и подходящи за преход към пролетното хранене. Агнешко – традиционно за сезона, богато на полезни мазнини. Риба – за набавяне на омега-3 и минерали. Консумацията й трябва да бъде целогодишна, по 2 пъти в седмицата. Кои други храни трябва да присъстват в менюто ни целогодишно заради богатия си хранителен състав? Ядките като орехи, бадеми и лешници са източник на здравословни мазнини, белтъчини и антиоксиданти, които подпомагат сърдечно-съдовата система и мозъчната функция. Варивата като боб, леща и нахут осигуряват растителни протеини, фибри и сложни въглехидрати, които стабилизират кръвната захар и поддържат ситостта за дълго време. Освен това, тези храни са достъпни, лесни за съхранение и устойчиви, което ги прави незаменима част от балансираното хранене през цялата година. Ферментирали храни като кисело зеле, домашно кисело мляко са естествени пробиотици, които осигуряват добра имунна система. Как да приготвим вкусно и здравословно мартенско меню? Ето няколко идеи за ястия със сезонни продукти. Пролетна супа с коприва и картофи. Леко и питателно ястие. Спаначена ехния с ориз, богата на желязо и витамини. Чесново пюре с орехи, традиционно и имуностимулиращо. Български класики в кухнята. Пролетна салата с марули, репички и зелен лук, свежа и пълна с витамини.
лапат с ориз и билки, леко, но хранително ястие. Баница с спанак и сирене. Класическо българско ястие с пролетен вкус. Големите християнски празници в България през март и традиционната храна. През март се отбелязват няколко значими християнски празника, свързани с традиции в храненето. Често този месец попада в периода на Великия пост, който започва 7 седмици преди Великден. Останете до края на видеото, за да разберете какво да сложите на празничната трапеза. Тодоровден се отбелязва първата събота на Великденския пост. Заради това се приготвят постни ястия като жито, хляб, гюзлеми, традиционни пити и варена царевица. Благовещение празнува се на 25 март. Традиционна храна за този празник е рибата. Един от малкото дни по време на Великденския пост, когато е разрешена. В някои краища на България се приготвя и лучник, баница с лук. Великденски пости започват 7 седмици преди Великден. Това е най-строгият и дълъг пост в християнството. По време на постите не се консумират месо, млечни продукти и яйца. Какво може да се яде по време на постите? Основно боб, лещ, нахут, ориз, картофи. Приготвят се супи и зеленчукови яхнии. Счита се, че постите имат духовно значение и ползи за здравето, но не са препоръчителни за бременни и кърмещи жени, малки деца и подрастващи хора с хронични заболявания, хора с хранителни разстройства, както и за спортисти. Ако искате да намерите още полезни съвети за пазаруването на сезонна храна, както и още много ценна информация за вашето здраве, изтеглете наръчник на сезонното хранене. Напишете коментар наръчник под видеото или намерете линка в описанието. А ето, че стигнахме и до бонуса. Призовавам ви да избирате български продукти. Когато пазарувате от местни производители, не само получавате по-свежи и качествени храни, но и подпомагате българското земеделие и малкия бизнес. Сезонните плодове и зеленчуци са по-вкусни и по-богати на хранителни вещества. Нека избираме храна, която е отгледана с грижа, а не транспортирана хиляди километри. Подкрепи местните фермери. Избери истинската храна. Виж как в описанието на това видео. Пролетта наближава, а с нея идва и времето за по-леки и свежи ястия. Опитайте да се храните сезонно и усетете разликата. Абонирайте се за канала, за да достига до вас още полезна информация за вашето здраве и за да научите как най-правилно да се храните през следващите месеци. До следващото видео!